Запознайте се с Genesis Krypton 660, мишка от гейминг клас, създадена за скорост, прецизност и издръжливост. Тежаща едва 49 грама, Krypton 660 е ултралека, което я прави идеална и за страстна игра, и за усърдна работа. Тя позволява прецизни и бързи движения и дълги сесии без умора на китката. Независимо дали играете или обработвате графика и видео, тя се движи като перце, но работи с безупречен клик и висока прецизност. Не позволявайте на лекия дизайн да ви заблуди. Тази мишка е ужасно здрава. С издръжлив корпус и с първокласни превключватели, готови за 90 милиона кликвания, тя е създадена да издържи натоварване, на каквото могат да я подложат общо взето само геймерите и дизайнерите. И с персонализируемо RGB осветление и вградена памет за запазване на вашите профили, Krypton 660 не е просто лека и здрава, тя е и много интелигентна. Бърза, здрава, надеждна. Genesis Krypton 660 е всичко, от което се нуждаете за продължително и интензивно кликане, без умора и без право на отказ. И, както сме се уверили вече, Genesis държи на обещанието си. Тази мишка няма да ви разочарова след някой и друг месец. Тя ще издържи години.